награждава с предметна награда господин Илиян Димов Илиев, старши треньор на професионален футболен клуб Черноморе и старши треньор на националния отбор по футбол. Благодаря за приноса на футбол и пожелавам успех. За мен е особено радостно и е чест да връча на старши треньора на националния отбор тази награда, като признание за неговия принос в развитието на българския футбол и като футболист, и като, разбира се, старши треньор. Тази година наистина отбора на Черно море постигна такива резултати, които от дълги години футболната общественост във Варна е чакала, пък и българската футболна общественост винаги е чакала да има много голяма конкуренция в нашия шампионат, така че тази конкуренция да доведе до едно повишаване нивото на българския футбол.